Ректори и студенти поискаха от властта още 180 милиона лева за висше образование. Ще ги получат ли разговор в студиото с бившият министър на образованието? Професор Тодор Танев, добър вечер и добре добър вечер. Дошли. Професоре, преди да говорим за образование, изключително важно и за средствата там, когато става въпрос пък за висшето образование, вие имате винаги мнение. Преди това, според вас има ли шанса за кабинет? Как се държат политическите сили? Ето днес приключиха консултациите при президента Радев. Доколкото съм политолог от първите, но не от масата политолози, които всъщност смятат проценти. Не съм от тях. Струва ми се, че Борисов е в момента сред, ако не е единствения, хайде да не е единствения, но от двамата, тримата най-обиграни в политиката в момента, които имат, без равни на себе си. Той е често не предвидим. Правил е пръв някакви ходове, които след това другите са се нагаждали по него. И въпреки всичко, ми се струва, че е предвидимо, че той няма да направи салто мортале в момента. Салто морталето изглежда така. Преди прочутите избори, местните, които следват, където ще има голяма битка, много голяма, сега в момента да надене маската на своята партия, какво имам предвид. Самолета като излита, стюардесата казва, че в случай на разхерметизация, първо трябва да се сложи маската не на скъпоценното дете, т.е. на народа, а първо на партията. Т.е. той ще спасява партията в момента, поредния път. Това е също така един добър начин. Той, който по някакви причини, знаем, има проблеми с ПП, те са порождени. Откакто има ПП, имат проблеми. Нали? ПП през цялото време атакува ГЕРБ. Но и Радев се отлъчи от ГЕРБ, от ПП, още от началото. Между двамата вече година и нещо има мълчание. Между тия двама големи, Бойко Борисов и Румен Радев. Въпреки вчера така, Борисов че каза, че му простил на президента Радев. Нали чухте това? Сигурно на консултациите. И това, между другото, той ги казва тези неща съвсем откровено. Това обаче не значи, че ще забие нож в своята партия. И смятате, че няма да има кабинет ли? Защото той каза, притеснен значи, съм да направя кабинет седмици, извън продължаване промяната. До тук, три седмици, мои колеги казаха 51, 52, 55, там малко над 50% вероятност да има. Като че ли в последните дни са дръпна под 50. Сега в момента говорим за 40 и нещо процента. Така поне чувам от моите колеги и съм съгласен с тях, че в момента много е деликатен момент. По-скоро вероятно е да стане нещо, ако ще става с ПП, подкрепено от страни по някакъв начин, по общи политики от Борисов. Единственото, така, което спечели, не знам, единственото, което не вариант знам, е как Борисов ще предложи кабинет, който няма да го бъде. Как ще го изработи, това очаквам да видя с нетърпение. Добре, но когато политическите сили смятат чисто тясно партийни сметки, да, а народа в такова време сме е в ситуация, в която не е много завидна. Няма ли да ги накаже, професоре? Значи това, което се случва с политиците, не е, дете, не е много въпрос важно на политически грях на партийците. Първо искам да кажа, партиите може и да не са най-доброто нещо по целия свят, така и у нас. В Гърция и така нататък, вижте какво става. Но ако ги няма, тогава знаете ли какво става? Малко власт е двувластие, тривластие, не е хубаво. Но много власт пък тогава става автокрация. Това е по-лошо и е доказано от всякакви примери. Един няма който да е различен от него. Става автокрация. Тъй, че нека да видим кое от инструментите, кое от инструментите на демокрацията лошо обаче работи. И кой от недемократичните инструменти на, така да го кажем, централизираната власт би предложил за пръв път в историята на човечеството нещо радикално ново в името на народа, което, нали, аз, както виждате, се подигравам с това, което казвам. Защо партиите не са готови на компромис? Партиите не могат да бъдат готови на компромис, защото този компромис
не съществува сред самия народ. Тъй наречената, извинявайте, ще звучи може би малко патетично, обаче ще кажа думата. Проблемът е с модернизацията. Модернизацията винаги е била въпрос на имитация на по-назад някакси развити народи към някаква империя. Винаги е било така. Дали Австро-Унгарската империя, дали е било някоя друга в нашата история собствена. Сега в момента обаче станаха много империите. То американци, то руснаци, то Европа и тя и така нататък. И по този начин имаме разпукване и на народа. Три различни начина за три различни мисления по въпроса. Как очаквате, че ще има единство в сред партиите? Няма да има единство. Този народ повтаря едно и също. Той повтаря разединението. Защо всичко се хвърля върху партиите? Те просто повтарят нещо, което така ли не... Добре, ни следващите избори, те същото ще го покажат, професор. Няма да покажат нещо по-различно. Да, разчитаме всички на това, че нова колода карти ще се раздаде, т.е. нов гейм някакъв ще започне с великите местни избори. И сигурно ще е така. И тогава някой от сега равнопоставените ще бъде по-напред от друга. Да видим коя обаче от всичките, защото някои, които нямат опит, биха могли да се изпържат много здраво. Добре, ако... Извинявайте за израза. Представим... Всъщност, още по-лошо. Нали? Аз ним го... България няма нужда в момента отпаднали. Ма те май сами си го правят. Добре, ако си представим следната хипотеза. Не може първият мандат да бъде осъществен. Дали пък Борисов няма да подкрепи Продължаваме промяната, Демократична България? Так, днес нещо чухме в този дух. Ама като че ли... той ще подкрепя, защото по този начин помага преди местните избори и изобщо като стария дълго, най-дълго бил министър-председател политик, помага на България по този начин. Нали така? Той това ще го разиграе. ГЕРБ ли ще помага, излязат печеливши от един такъв ход? Докато върши работа и докато това, за което са се споразумели и което е толкова важно, по някакъв начин се изпълни. Но парите няма да дойдат тези, които ги чакаме от Европа. Не е ли правителство, според мнението на мои познати в Варна, аз на тях разчитам, защото не всичко е сов. Отстрани някакси се вижда. Как се вижда отстрани? Ами, вижда се така, че те са правили сметка за това, че никога до сега европейски пари в пълен обем не са идвали, ако правителството не е на партия от НЕП. Просто не е имало случай. Ама, виждаме в момента... Не казвам новина, нали? Не казвате новина, но новина ако би било... Ако не е било... на ГЕРБ, няма да дойдат парите. Ще имаме само бюджет. Е, да, от Демократична България също са част от НЕП. Ще видим доколко. Добре, ако си представим този вариант с ще втория мандат... Доколко. Ще видим доколко, защото сме виждали вече доколко. И да не се окаже, че няма и пълния обем да го получим от средства. То вече много пари за закъсняват. Говоря. Те много пари вече закъсняват. Да, да, за това говоря. И какво? Е, в момента надеждата е в освобождаването на валутния резерв от... в централната, в Народната банка при преминаването към еврото. Това са към 15 милиарда, за които доста лиги, извинявайте, но се точат. Добре, но тези... Това са 15 милиарда. Няма да бъдат изпуснати. Не може ли средствата в момента да ги обединят? В момента никой не говори, никой не говори за правилата и да правят правила за това как тия 15 милиарда народна пара ще бъдат разпределени. Те ще бъдат на тия, които ще имат властта тогава, когато ние влизаме в еврозоната. Не се ли отдалечаваме сега с тази сметка на финансовото министерство? Близо 7% дефицит, нов дълг от близо 14 милиарда лева. Но да не пропускаме, че европейците също ще получат част от тези пари и те също се ослушват. Търсят се начини и от двете страни. Не сме единствените наказани във ъгъл. Има достатъчно, ето вижте какво стана с Deutsche Bank. Напоследък с Credit Suisse няма да говорим, защото тя не е от еврозоната. Но все пак имаме проблеми достатъчно много и в Европа. Времето е такова на надхитряне. Времето за една политическа отговорност. Започва финалната глава,
на това безвремие започва. Още тази година ще имаме наистина някакви промени. Няма да има много повече такива избори. Аз се надявам, че някой ден български народ ще настои да се промени конституцията, да се добави това, което е до момента недомислено. Кой контролира неконтролируемите правителства, служебни кабинети? Дали това ще бъде съдебната власт под формата на Конституционния съд или някаква друга формула. Нали? Има различни формули и възможности. Само една възможност няма. И това е да се продължава така. Ма дават ли си сметка партиите? Ето сега ни ректори, 10-15, студенти поискаха дали, допълнителни пари. 10-15 няма нищо незаконно в това, нали? Но все пак посланици на България се сменят от служебен кабинет. Въпрос е, според мен, за дискусии, поне академични. Така, тези може пари ли така? С анонса, с който започнахме, тези 180 милиона лева за висше образование, които поискаха ректори, студенти, има ли откъде да бъдат взети, след като виждаме, че парите не стигат, виждаме сметката това не съм на служебното министерство. Извинявайте, че го казвам, но не това много. Не са особено големи пари. В сравнение с това, което се обещаваше. През лятото на миналата година от Министерството на образованието чрез бюджета държавния обещаха и раздадоха 20 милиона, 20, толкова обещаха за тези 7-8 университета, които са от по-напреднал вид, т.е. университети, в които се развива наука. Към тези университети по-късно се добавиха още 2-3 в последно време. Други 20 милиона също през лятото, месец след това, също бяха дадени за качество на преподаването. Тоест 40 милиона са дадоха. След което безвремието, политическото, говоря, как да го кажа, управленското безвремие в страната качи всички възможни цени нагоре. Така че и румънци, и само с унгарците вече са гоним. И ток, и така нататък. Нормално е да кажем, че при новите условия бюджетите на университетите, които са от миналата година, предвидени, в момента издишат. И те трябва да вземат пари от това, което е за покачване на заплатите на преподавателите, за да се платят тока, който е с пъти, айде, проценти много по-голям и така нататък и така нататък. Разходите всякъде, скачат, отопление, средства няма. Да, а средства няма. Тоест нормално е да се качат и тези пари. Нормално е да се иска. Сега друг въпрос е, че двата университета, които това първи, първопроходците, и двата са такива университети, които са получили пари вече за това, че са изследователски. Тоест апетита идва с яденето, така излиза. Нали? Но аз не мога да кажа, че колегите са неправи. Те искат 180 и вероятно ще седнат на масата да преговарят. Колко е 180 делено на 2? 90. Вероятно нещо такова около това ще се споразумеят. Това е deal, т.е. някакъв вид сделка ще се постигне. Защото, помнете ми думата, студентите са опасно нещо за всеки режим. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Професор Тодор Танев, председаният УНЕР. Сега така се разделяме. Останете с нас и след рекламите.